Ината. Ето показва ръката. Сега си скефа мата да ви чуят как се храните. Кай е дебел. Какво? Какво как ме чу? Я напсува Илия, Марче. Марио. Марио. Илия. Да. Абе, я напсува Илия. То. Що така? Искам. Защото така. Кристияне, ще падаме ли? О? Ще падаме ли тази игра? Кой ще пада, бе, бата ти нормален ли си? Не знам. Нали съм с скин, аз ще ги победа. Не знам. Не е омит. Марио, аре идвай горе. Абе всички са купа. Некой да идва горе, защото ще го пръснем. Абе, новия бърз компа гледам. Я не се прави, бе. Марио, бот ли си, бе? Аз съм с вас, нали така сме се разбрали? Аз си го взех това да ги виждам урдовете. Аз съм си го взел. Майка ти грозна. Браво, бе. Кой го взе? Кристиян. Значи... Даже толкова дуамата ще. Ем и та. Жонка! Браво те, брат. Поне нали? Какъв боксер? О! Аре те, бъзливци! Опа! Чай, че е ритна топката, Марче. Абе, я не ме такова, бе! Я гледай ритъм футбол, чай. Аре, Кристияна, ева те да ритаме то. Бегай, бе! Да му да бута на една Защо волата. си качил плъшенката, бе? Не знам. Май тук има твърд. Пука ли? Трябва ли да ми пука? Си тръгнала, бе! Илия го наяда, бата ценния. Или да сложи ли тук да видя дали има твърд? Ома гък. Женски герой, женски е пола на Куин, нали? Много тъпа. Не, че имат, бе! Убихте ли го? Не, а ти? Бегайте. Ти уби ли го, Амаро? Ай, баба! Имат един АФК между другото. Не имат. Май! Уби ми! Кула нищо ли не ми взе, бе? Тя малко. Аз трябва да се живея трета, бат. Аре, те на кого да ги убим, искате ли? Аре. Давай. Бой, аре. Добре, аре. Дайте по тази, брат. Сега ще оставите един кил, нали? Не, няма ти остава нищо. Аре, идвайте, бе! Да му се не види.
И да. За Кристиана. Що? Къ, бе? Няма, бе. Къ. Кристиана, аро си един кил, защото бате ти гледа колко си. Що? Виж колко си, викам. Къ, бе? Кристиан си измъкна. Не ми кай, бати, че ще убият. Трети левел си взех такова. Колана, бат. Виждам я, бат. Тя е втори левел. Хубаво, че сложих. Ай, те виждат. Аре, идвайте бързо към мене, брат. Дали ще убия? Бегай! Ще умра, бате! Скачай, Кристиане. Охо, да, втори лево, където. Флашна. Къде е флашнал? Не знам, но... Бате, кому си включих Игнайт? Аз съм хизал, аз трябва да взимам. Трябва да са... Или аз скачи ти. Искам и аз да убия един път, бат. Или как ходиме? Остите ми, Кристиане. Аре, стикаме да разпочваме. Аз идвам, ама... То бата не може да вземе един кил Дарк. Чули как се едно... Не взема нито един, бат. Чули или как се едно яде нещо, като си пусна пойтинг това, се едно бисквите гризе. И аз, бата, не мога да взема. И аз съм 0-1, бат. За какво ти е... На теб за какво ти е кил, че не разбрах? Искам един и аз, бат. За какво ми? Ти си танк. Ти не можеш. В танк съм, бе, брато. И се базикам, бе. Сега ще ти дам. Ще остава. Аз си направя сам. Ти докато си на... То още е втори левел. Аз съм трети. Или не знам защо, но не мога да повярвам, бати, трети левел такива неща правят. Аз съм много... Не, тая бата ме путва далеч има... Охо! И тая втори лево... Какво ми скачаш, ма? Аре, Кристиан, остите ми са, бати, един кил, защото ми писна вече от тея. Ако не ти оставаш, ще лепнеш ли? Не. Аре, бийте го това поне. Са нарочно го убих. Сериозно ли? Не знаех. Дай да скочиме, ще я вземе, Марио. Да. Илия, ти ми оставаш един, чули? И ще само ще види, че съм едно, да стана две като тебе поне. Чули? Аз колко съм? Мерси. Убивате го. Казвайте. Убийте го, бе. Хубаво. Браво, Артък. Какво, бе? Зад мене! Бате, те миньончета, бат. Давайте да ги убием. Бате! Бе, нищо не сме казали. Нещо ми бъгна и не разбрах на какво е, бат. Но както и да е. Баците те миньончета. Кристиане сега моли да му вземат в хидра вече. Убивам я! Да, аз ще умра. Да, бе, ти си Ренгър, скачай. Бе, какъв Ренгър, бе? Аз умирам, бе, брат. Както винаги. Да му се не види, защо се на мен ми скачате, бе? Бе, брато, бе, аре, престанете, бе. Защо се ми скачате на мен, да се ви? 2-2. Бате, за какво се останах там? Никой няма да вземеш, трима са.
2-2, моят резултат е най-шибан, бат. Са, и аз малко ще постигвам, защото бате ми е най-зле моя. Чули, Кристияне? Стилове, бе, брат, прави каквото Искам, искаш. защото бате виж колко ми е резултат. Абе, що не? Аз, Какво стана, бе? аз не видях. Аре, идви, ела. Да направя поне някакъв кил. Ела. Са си скоча. Са ще виж. Как ще прецакам. Трябва да убиеме, брат. Как, брато? Тян, бате, добре. Сори, аре. Какво бате, сори ти постоянно? Ми, какво да направя, брат? Виж колко си? Колко 6-0? Малко ли е? Снимаш ли, Илия? Аре, идвай, бе, Илия. Това ти ми писна. Всяка игра е... Ей! Сега не мога да разбера, защото си вриш, Марио. Не си връпваш. Ох, ядосвам. Да не ти се образуват, не. Един кил не мога да направя от тебе. Това щях да си убие нарочно с кошела, Илия. Ми, ти никакъв демидж, а ти нищо нямаш, Какъв ти бате. демидж, бе? Я виж, бе. Аз съм 100 пъти повече от тебе. И какво от това ми? Ей, какво от това? Като си повече, що не взимаш киловете? Ми, защото ти ми стилваш нарочно, бате. Да! Си използвам ултимейта върху тази, бате. Нямам! Няма какво. Няма мана. Да ме знаеш какво стане? Те мен винаги ще ме путнат, бат. Но се не види, бе, брат. Остави ми, Илия. Как? Брате, стани просто! Там се дусвам. Какво бе, Марче? Ма ти си от... Какво? Бати... Двама изкучихме. И нищо не направих. Кой те уби? Откъде да знам? Ти си луд, как не знаеш? Другия път не скачай. Какво? Аз бях на колата. Бие ме, нали си ли, или я вика продължава и ама изведнъж бата почнаха мен да ме бият. Илия мисля, че е виновен, не знам. Аре тебе, какво правите, бе? Кристиян, бате, ходите си долу. Да, сега ще ме убият, както винаги, бате. Ето, бате, ето. И сега като дойде, като скочи пръв и като му не почва после да вика, бате. Ти не мога да стилнеш. Какво ли, бе?